Minecraft. И ще ви покажа какво съм направил извън клиповете. Ето. Чакайте да си взема един меч. Просто да ви покажа. Само ще ви казвам какво ще правя извън. Така вече ще се казва поредицата. Така. Натам върва. И стигам. И си викам, каква е тази стълба? Изкачвам във водата и съм до бейдрока. Това го изкопах. Това го изкопах цялото. Не ми отне много кирки. Само 2 кирки трябва ми отнеме да го изкопая. И ето, това ми е пистолета. Ето, ще завършим това. Къде пея? Не умрях, браво. Има си кирка някъде. Гръмна. Знаете ли какво? Ето я бе. Не я гръмнал бе. Ето. И сега. Fuck you, бе. Fuck. Това ще го запълна. Оттам където паднах във водата. Взех водата. И още не ми се бутам тая зимната. Чакайте да отидем с вас да видим, че не съм ходил никога там. Да разгледам. Охо, яко харесва. Този сит, където го бях създал, е много хубав. И да се връщам към хома. О, Sugar Cane, супер! Ще има Sugar ферма. Къде е за... Да за добър сит имам. За сега.
И посадим шугър. Не, тук е. Трябва две някакви. Например, ето тук. Извинявай се, че накачвам вече на Майнкрафт. Понякога ще качвам на Майнкрафт, сори. Сори за това. Извинявайте, имам отново 3. И обгладнявам. Не обгладнявам. Това мисля да го такова. Да подигна с един блок. Ето къде ми е нещо като... Кажете го. Да, това да гледам към... Вижте ми просто нупската къща. Нупската ми къща. Колко трябва да изсеча дървета. Ще се включвам като направя някакви постройки. Ще се включа като го построя това. Това си го представям. Там да е и там. Много си го представям във въображението ми. И ще се върна като го построя. Идвайте. Ето така някак си ще изглежда. Така ще изглежда. Така ще изглежда. Ето така. Някой друг епизод ще ви покажа. Това мога да го сложа. Така. Но ще видя. Тук като платформа ще... Да гледам. Или къща може да си застроят. Да. Къща ще си направя 100% къща. Ама не обещам. И чао.